Родни производители искат забрана за внос на олио от Украина. Причината е, че според тях доставките от Украина не спират. На този фон данните показват 3 милиона тона зърно залежават преди жътва. Повече по темата сега от Илия Проданов, който е председател на управителния съвет на Националната асоциация на зърнопроизводителите. Добро утро! Добро утро! Добро утро на всички зрители и на вас! Кажете ни сега какъв е основният проблем, но да започнем с олиото, понеже всички го използваме. Има ли там някакви основания за притеснение? Основания за притеснение има у нас производителите на слънчоглед и основното притеснение идва от там, че забраната, която в момента Европейската комисия удължи до 15 септември, касае само слънчоглед, пшеница, рапица и царевица. В този забранителен списък не влиза нерафинираното и рафинираното олио. И в момента се забелязва увеличение на вноса на нерафинирано олио, което на практика прави забраната недостатъчно ефективна, защото нашите преработватели просто заменят слънчогледовото семе с нерафинирано олио. Какво ни казвате с това, че олиото, което сега е у нас, е некачествено или че е възможно да се повиши цената и да има недостиг на бутилки с олио по рафтовете в магазините? Нито едното, нито другото. Това какво е качеството на олиото не е работа на Националната асоциация, това е работа на Българска агенция по безопасност на храните. Те да си следят за това. Относно цената, не мисля, че има въобще някакви условия за повишаване на цената. В момента слънчогледа в България, който е по складовете, цената, която се предлага да се изкупи от преработвателите от 630 до 650 лева на тон. Цена, която години назад не е имало и е изключително ниска и е много под себестойност. Това е основният проблем. Господин Проданов, залят ли е пазара ни от украинско олио, така да кажем? И може ли наистина този внос да бъде спрян? Имаме ли достатъчно олио, което е от нашето си олио, българското? Имаме достатъчно суровина за производство на олио. Имаме преработвателни предприятия, които имат капацитета да го произвеждат. Това дали е залят пазара, цифрите, които са за последната една седмица, имаме внос на 12 000 тона олио за последната една седмица. Месечната консумация на олио в България е някъде около 12 000 тона. А защо толкова много олио от Украина? Няма ли как то да бъде разпределено и по другите пазари, не само в България? Това е въпрос на договорка. Не мога да кажа защо идва само тук, но явно има кой да го купува, за да идва тук. Просто той измести слънчогледовото семе и в момента преработвателните фабрики купуват нерафинирано олио, рафинират, бутилират и изпълняват поръчките и пазарите си. Кажете ни за този друг много важен проблем. 3 милиона тона зърно залежават преди жътва. Хамбарите са ни пълни, складовете, а пък трябва да вземем новата реколта, нали така? Точно така е и това е най-притеснителното към момента, че имаме около 2 милиона тона пшеница, около 1 милион тона слънчоглед, които са още по складовете и колегите в момента продават на страшно ниски цени, просто защото са притиснати до ъгъла. От една страна заради наближаваща жътва, от друга страна заради липса на всякакви оборотни средства. А и то пшеницата и зърното, те не могат да стоят много и да си ги пазим за до година. Знаем, че те, как е правилен термин, поправете ме, гранясат ли, какво точно се случва и не можем да ги пазим прекалено много. Да, не може да се съхранява безкрайно дълго. Към момента чак такива проблеми не се забелязват, но нямаме толкова големи складови мощности, за да съхраняваме две реколти наведнъж. Това е сигурно. И затова ние апелирахме в началото, когато забраната беше национална и касаеше доста по-дълъг списък от продукти, се усети моментално ефекта на тръгна раздвижване на пазара и в момента, в който Европа я въведе от страна на Европейската комисия, само за 4 продукта и срока й беше скъсен на един месец, този ефект отшумя и нали, вчера де-факто забраната беше удължена до 15 септември, но отново олиото не присъства вътре, както и няколко други продукта, които апелирахме целия земеделски сектор те да присъства. Това са сухото мляко и меда, защото и те са страшно проблемни за колегите. И вижте, земеделския бранш е нещо, което е структурно определящо за нашата страна и касае нашата национална сигурност, когато на една държава иска да е самостоятелна и да е суверенна. Тя трябва да има достатъчно здрав земеделски бранш,
тази война в Украина рано или късно ще приключи, пазарите ще се урегулират, но ние трябва да намерим начин на селско-стопанския сектор да оцелее до тогава. Колко сериозна е опасността, господин Проданов, новата продукция да не бъде реализирана? Да не бъде реализирана по-скоро не може да се говори. Може да се говори за това на каква цена ще бъде реализирана и това, че ако ситуацията на пазарите не се подобри, наистина се очакват страшно големи фалити, защото реколтата, която тепърва предстои да женим, е произведена с още по-голяма себестойност. Вие знаете на какви цени купувахме торове, горива, препарати, машини, всичко беше с много голяма инфлация, а в момента международните борси на цените никак не са удовлетворящи. Говорим за цени на пшеница от 350 до 360-70 лева на тон, при себестойност над 500 лева на тон със сигурност. Сега казахте, че е много важно да бъдат взети мерки. Готови ли сте да се обърнете към новият министър на земеделието? Ето вчера избрахме. Кирил Вътев е новият министър на земеделието. На него какво ще му кажете? Той трябва буквално от първия ден да се захване с решаването на проблемите. Наистина, проблемите в земеделския сектор са много. Те са ежедневни и обикновено са от вчера за днес да се решават. Така че на господин Вътев ще му бъде изключително... Така ще му се ступа доста неща на главата, на нас не е пределно ясно това. Най-важното за нас като браншова организация е да имаме конструктивен диалог с Министерството, за да можем да даваме нашите експертиза, нашите съвети. И когато един министър има добър диалог с бранша, той взима по-добрите решения. С какво първо трябва да се вземе новият министър, това да ни кажете и това да бъде финала на нашия разговор? Проблемите са няколко. Основно това е да намерим начин за реализация на нашата продукция. Другия много важен проблем, който не търпи отлагане, е промяната в стратегическия план, която трябва да се случи до края на месец юли. Ние трябва да сме готови с предложенията за промяна в стратегическия план да бъде изпратено към Брюксел, защото процедурата за следващата година да бъде одобрена е доста дълга. Така че това са може би първите неща, на които трябва да се спрем като основни казуси. Добре, много ви благодарим за това включване в България сутрин. Мисля, че очертахме основните проблеми и предизвикателства пред бранша. Точно така и основните проблеми, с които трябва да се заеме новият министър Кирил Вътев.